Здравейте, приятели! Днес ние от красиво Хасково, аз Христо Петров и Ивелина Иванова, която снима в момента, сме отново в село Александрово. Повода е, че ни се обадиха жителите, които организират своеобразен протест, тъй като вече години наред, по техни думи, над 20 години селото има проблеми с водата. На практика хората не могат да живеят, трудно живеят. В чешмите им има вода само в определени часове, има периоди, когато по цели дни, по цели седмици няма вода и са съответно сезирали са община, ВиК, говорили са с всички институции и от всякъде им казват, че се работи по проблема. Дори в началото на годината има отпуснати 5 милиона лева от държавата, за да се реши веднъж завинаги този проблем, но все още проблема съществува. Същевременно в близост до селото се намира Александровската гробница, която е, как да кажем, исторически и туристически обект от национално значение и би трябвало държавата по някакъв начин, институциите да направят така, че този район да се развива, че тук хората реално да се умяват да живеят, за да може да се развива бизнес, за да може да идват туристи, за да може да се популяризира това място. Но това, с което се сблъскваме, сега ще разберем от самите хора за какво точно става въпрос. Добре, как се справите, примерно с къпане, с пране, с... И аз имам кладенец. Ето, внучето ми е с памперси, още 4 годишна е, тя не може да говори. И е с памперси, нааква се, напикава се на нея и трябва постоянно вода. Ако нямам кладенец, аз кой се оправам? Трябва постоянно да идвам тук до чешмите, да пълня шишета. Тя тази вода ни става и за пиене. Ние постоянно купуваме. Даваме излишни пари за вода, ама излишни пари и за плащане на вода. Откъде ти е пари? 60 лева колко? Ма какво 60 лева ми виж? Аз имам 300 лева за вода. Къде е водата ми? Къде е тази вода? Кладенеца ми. Ако нямам кладенец, откъде же я имам тази вода? Тема беше в началото, че няма пари, искаха 20 милиона или колко, да знам, за смяна на водопровод, на трасе, не знам какво, не знам що. Добре, усум, както ще да е така. Разбираме, няма пари. Хората правиха аварии, не знам какво, не знам. Сега има пари. Има и материал. Точно. Защо няма вода? Точно. Аз задавам въпроса на ВиК. Защо? Преди имаше. Проблем, пари. Нали? Пари няма, не можем да направим, не знам какво, не знам що, много пари трябва 20. Добре, сега защо? Има материал, има и пачки. Защо няма вода? Това е, което трябва да се попита директора на ВиК Хасково. За тези пари искам да питаш, казвам ти. Да. Няма лични средства. Разбира, с най-голямо удоволствие бих отишъл да попитам. Едно и също повтарям, 5 милиона, над 5 милиона и половина са. Те не са само 5 милиона. Не, те ги обявиха това. С ВиК прави аварии 300 метра, 200 метра с лични средства. Тя 5 милиона, какво стана с тях? Между другото, предполагам, че и вие сте запознати, февруари месец ВиК Хасково получи 143 милиона. 143 милиона от държавата. Ама тези 5 милиона са специално за тук, където висяхме в Константиново на пътя миналата година. Къде живеем ние? Няма даже кладенците са присъхнаха. Така. Точно, аз казвам. Ма къде ми сте това ВиК? Къде ми сте това работа? Не знам. Налага се да пълним тубите, за да мога да си пусна аз пералнята, да си спера дрехи. Тя ще изгори. Елате пригощите да видите. Да, сега ще дойдем. Сега ще дойдем също да Елате видим. да видите, то няма лъжа, няма измама. Един час водата дойде. Без така, спонтанно са, от нерви се организираха хората и спряха водата. Ма всеки пътя дойде. Да и давахме обяснение. Викаха му обяснение, давахме защо сме спрели. Така, както се седяха тук хората и спряха пътя и след един час дойде водата. Имаше изказване на кметицата, че вода има. Значи вода има. Протестирате, не правят. Без полиция, без предупреждение и сега пак ще го направим. Ще го направим. Без да предупредим никой. Спре пътя,
че няма и полиция да намаха. Ще спрем цялото движение. Ще го спрем. От април месец, като се почна първите 3 седмици, значи дословно, че го казвам, аз съм седял всичко. Първите 3 седмици, събота и неделя вода няма. Винаги. От петък спира, от петък. Винаги събота и неделя вода няма. След третата седмица, като се почна, 3 дена, ако има, 5 дена няма. И ко налягане За има? Велик ден вода няма. За 24 май ние тук имаме събор. Вода няма. Аварии. 400 метра казаха, че 400 метра тръби и тук ги донесаха тия тръби. Месец и половина седяха. Месец и половина седяха и тук тия тръби, никой нищо не направи. Месец и половина седяха. Никой нищо не направи. Ти перални не можеш да пуснеш. Бойлер не можеш да пуснеш. Абсолютно нищо. Нищо. Фактически нямаш. Ама иначе, всеки месец те не минават да проверяват, защото тук е Александрово, не е Хасково, не е Димитровград. Тук е Александрово с... остави ги тия. Не минават да проверяват, аз сам живея. 4 кубика ми беше служебна вода всеки месец. Без Колко води. са? 30 лева. Без води. 30 лева аз плащам вода всеки месец, а нямам. Тя не е изразходена. Тя не е изразходена. Нямаме 100 лева от плащане. Току-що проведохме разговор с господин Добрев. Нали, господин Добрев беше, който е от ВиК Хасково и отговаря за района на село Александрово. Както разбрахте, там са някаква сериозна тайна организация, в която не могат да дават изявления, трябва да имат специални разрешения. Няма как да споделят информация защо съществува проблема в село Александрово. Странно ми е, че съществуват такива правила в една организация, която реално получава пари от гражданите, която е финансирана на практика от държавата. Там не би трябвало да има такива тайни. Трябва всичко да бъде показвано такова, каквото е пред хората, но явно има други правила, за които съответно ще попитаме и директора на ВиК Хасково с каква цел са въведени тези правила, да се пазят тайни, да не се съобщава на гражданите това, което се случва. Смятаме да питаме и тези неща. Влизаме в една от къщите в село Александрово, за да видим дали се е случило чудото, дали е дошла водата, станала ли е магията или всичко е такова, каквото ни го... Ето, вдигаме кранчето, вода няма. Няма вода. Суша. Суша. Това е. Добре, благодаря ти. Дни, ако има, 10 дни няма. От април месец до сега. Тоест, вие трябва да бъдете тренирани, да спазвате някакъв режим на живот. Лошото е, че от ВиК не ти дават никакво обяснение защо няма вода. Сега разбирам аз да се обадя на ВиК и сега даже мога да се обадя, обаче няма да ми дадат логично обяснение, достоверен отговор защо в Александрово няма вода. Да, още повече днес сме неделя, в ВиК има сигурно някой диспетчер, който само приема сигнали, който е на заплата и реално е един информатор, нищо повече от това, но виждате, че в село Александрово проблемът наистина е огромен. Споменаха ни местните хора, че селото се обезлюдява. Споменаха ни, че младите бягат от селото, което реално означава, че лека по лека селото загива. А дали наистина това не е главната цел на тези, които държат хората без вода? Именно да се обезлюди селото, да остане без хора. Да, разговаряхме преди малко с кметицата, която е на село Александрово. Жената каза, че в момента е на път и не може да присъства на срещата. Това, което тя спомена, че наистина има одобрени 5 милиона лева, за да може да се оправи целият воден цикъл, който включва също и село Александрово, но по нейните думи тези пари все още не са пристигнали в областната администрация. Защо за една година тези пари ги няма? Тя не знае. Това, което ние смятаме да направим, е да питаме и областната администрация, и общинската администрация, къде са тези пари, къде са 5 милиона, които са отпуснати, за да се
оправи водния цикъл на село Александрово и да се вкара вода в чешмите на тези хора. И защо водата в село Александрово се спира като по сигнал? Когато има протести, водата идва. Когато свършат протестите, водата спира. Когато дойде телевизия, водата идва. Когато се тръгне телевизията, водата спира. Дали е конспирация, дали не, смятаме да попитаме съответните институции.